Един вход на жилищен блок, различен от останалите. С националния флаг, малка спретната градинка, маса, пейки, чадър, сакси и кошче. Така изглежда блок Орбита 12 в ЖК Дъбника и впечатлява преминаващите. И докато повечето съседи нехаят за състоянието на общите части на сградите, в които живеят, то тук очевидно не е така. Приветствате ли повече такива инициативи и мислите ли, че това е възможно да се случи във всеки един блок? Възможно е, но зависи от хората, където живеят там. Самосъзнание на самите жители. Домоуправителя сам нищо не може да направи. Екатерина не живее в този блок, но гледката й допада. Жителите тук са помислили за всичко. За възрастните, за децата, за пушачите, да дори и събират пластмасовите капачки от бутилките. Във вашия блок мислите ли, че има шанс такова нещо да се случи? Трудна работа. Хората са особени. Дали хората, които живеят тук, не са с нещо по-различни от повечето хора в наши дни? Прави впечатление, че ретановата масичка не е хваната с катинар, столчето също. Децата дори са оставили пистолет и табешири. Мислите ли, че можем да бъдем такива хора, каквито бяхме през 80-те години, примерно, когато вратите не се заключваха, когато всеки може да отиде в съседите на гости, без дори да позвани? Много трудна работа е да бъдем същите. Много неща се измениха. А ние хората изменихме ли си в каква насока? В отрицателна насока. И това е трагично. И въпреки негативните промени, които съвременния живот за съжаление налага върху повечето от нас, не бива да забравяме, че за добро или за лошо, първата врата, на която ще почукаме, е тази на добрия съсед. Добрите отношения между съседите показват, че на практика е възможно да обособим едно място в уютно кътче, където да прекарваме горещите летни вечери. Ако не вярвате, минете покрай блок Орбита 12.